Отборите на Беласица и Витоша Бистрица не успяха да се победят и завършиха при резултат 1-1 в дербито между първия и втория от 32-я кръг на Югозападната трета лига. Още от първите минути Беласица изглеждаше като по-активният от двата отбора, въпреки че не се създаваха сериозни положения. В 10-та минута обаче след центриране към наказателното поле на гостите, Теодор Димитров спря топката с ръка и съдията веднага отсъди дуспа. За топката застана Симеон Бояджиев и не сбърка за 1-0. В следващите минути положение имаше и пред двете врати, като в 23-та минута Кирил Георгиев трябваше да се намесва, за да избива удар от дистанция на Амзин. Беласица от своя страна залагаше повече на центриранията, които обаче не водеха до нещо по-опасно. В 27-та минута обаче комитите се разминаха с втори гол. Центрирано дясно намери Аспарух Смилков, който не успя да овладее добре и така Кълбото стигна до Марти Талшанов. Второто по време започна отново с натиск на домакините, но защитата на бистришките тигри се справяше с центриранията и атаките. В 67-та минута след подаване от пряк свободен удар, Слави Паскалев игра с глава, но вратарят на Бистрица лови. В 80-та минута обаче гостите сякаш от нищото успяха да изравнят. Амзин получи на границата на наказателното поле и с хубав шут прониза вратата на комитите за 1-1. Петричани вече са с 73 пункта и са на първо място, а Витоша остава с 5 по-малко на втората позиция. До края на сезона в Югозападната трета лига остават 6 кръга.